Изключване на скорост преди светофар. Грешно или правилно е тази практика? Краткият отговор е: зависи как и кога го правите. Кога е грешно? Ако изключите още в движение от висока скорост, например карате с 60 км, веднага пускате на неутрална, оставате колата да се търкаля. Грешно е това. Губиш двигателната спирачка, имате по-лош контрол, по-дълъг спирачен път, по-опасно при внезапна ситуация на пътя, когато трябва да се измъкнеш бързо. Също е грешно да се прави при спускане и при хлъзгав път. Така нямате спирачка от двигателя. Колата става по-лека и нестабилна, особено опасно през зима или при дъжд. А кога е правилно? Когато вече си намалил почти до спиране. Скоростта е ниска, двигателят е близо до празен ход. Натискате съединителя и изключвате. Няма проблеми, не вреди на нищо. При дълго чакане на светофар стоиш на неутрална. Съединителят е отпуснат. Това щади притискателния диск, лагера и съединителя. Съединителя не трябва да се държи натиснат на светофара. Как е най-правилно? Как е златното правило? Намалявате на скорост. Ползвате двигателната спирачка по този начин. Малко преди пълното спиране натискате съединител и оставате колата на неутрална. Така спирате по-безопасно, щадите спирачките и запазвате контрол върху автомобила. И печелите един малък бонус. Колата не харчи никакво гориво. Колата има точно 0 разход, когато спирате на скорост. Когато е на неутрална, колата харчи гориво. В едно изречение мога да ви посъветвам: изключването от скорост не е грешно, грешно е да го правите твърде рано. Последвайте ни за още важни съвети и споделете с приятел.